Продължаваме със следващата тема в днешното предаване. В началото на тази седмица министърът на туризма Николина Ангелкова проведе работна среща с представители на туристическия бранш у нас, на която бяха обсъдени актуални проблеми и бъдещи предизвикателства пред сектора. Един от обсъжданите въпроси беше и как епидемията от новия коронавирус ще се отрази на туризма у нас. Повече за акцентите от работната среща и влиянието на китайския вирус върху туризма ще разговаряме в следващите минути от предаването. Очакваме всеки момент в нашото студио да дойде новия председател на Варненска туристическа камара Илин Димитров. При нас вече члена на управителния съвет на камарата, професор Стоян Маринов. Добро утро, професор Маринов. Добро утро, добро утро на зрителите на телевизия Черно море. Чакаме господин Димитров всеки момент да дойде в студиото. Точно така. Доколкото разбрахме, той в качеството си на председател е бил на тази работна среща с министър Ангелкова, но така към един друг от актуалните въпроси в момента, който е за епидемията от новия коронавирус в Китай, ще окаже ли той негативно влияние върху туризма у нас и в световен мащаб? Ситуацията с тази епидемия, започнала в Китай и превърнала се в пандемия, е крайно неблагоприятна за туризма, каквото и да си говорим. Китайският пазар е номер едно като имитивен пазар в света. Годишно, поне миналата година, около 150 милиона пътувания са направили китайците зад граница и са похарчили близо 300 милиарда долара. Една трета от тези пътувания и от тези разходи за туризъм са ориентирани към Европа. Представете си, ако тази пандемия продължи до края на годината, това означава тези туристи, тези разходи за туризъм да не бъдат реализирани, което означава огромни загуби за световния туризъм. Но аз се надявам, че пандемията ще бъде овладяна. Ние имаме такъв опит вече с така наречения ТОРС през 2003 година, тежкият остър синдром на респираторна съответно недостатъчност. Тогава световният туризъм понесе също загуби. Някъде около 10 милиона по-малко хора пътуваха. Но пък парадоксалното беше, че тези, които пътуваха, се ориентираха към по-сигурни, по-безопасни дестинации и приходите от туризъм нараснаха. Може би ще се повтори ситуацията и с тази нова пандемия. Що се отнася до България, не смятам, че ние ще бъдем чак толкова силно засегнати, защото ние сме ориентирани към западна европейските пазари и ако вируса не се разпространи в Западна Европа, се предполага, че сезонът няма да пострада. Още повече мога да дам и факти, например, от руския пазар, германския пазар. Според данни на туроператорите, в момента записванията за летния сезон върват. Примерно едно анкетно проучване в Русия показва, че близо 70% казват, че за сега не се влияят от тази психоза, не смятат да променят плановете си за летния сезон. И ако, както и ТОРС бе овладян в рамките на месец-два, тази пандемия също бъде овладяна и тя не се разпространи в Европа, ще имаме един нормален туристически сезон. Тоест няма да има чак такова влияние. Между другото, тя и министър Ангелкова каза, че така предвид малкия брой пътувания от Китай към България, няма да... Да, за България те са някъде около 30 хиляди посещенията от Китай, от тях 20 хиляди са туристически. Няма да е голяма загуба за българския туризъм, ако до края на годината тези пътувания, тези посещения не се случат. Да. Между другото, една от темите по време на срещата с министъра на туризма Николина Ангелкова са били инвестициите за маркетинг и реклама на дестинация България. Ще има ли повече инвестиции по тази линия? Защо е важно да има, все пак да кажем? И може ли така да бъдат преодолени негативните влияния върху родния туризъм с някои събития, примерно като фалита на Томас Кук? Парите за реклама никога не са излишни. Свидетели сме, че нашите конкурентни дестинации изразходват огромни средства, десетки пъти повече от България. Ние сме доста скромни в това отношение и сега тези 15 милиона, които държавата задели, при всички случаи ще бъдат от полза за българския туризъм. Сега чуваме различни мнения, някои казват, ма защо сега ще рекламираме? Записванията били се случили, това съвсем не е вярно. Ранните записвания са някъде около 50%. След това имаме и късни записвания, така че рекламата ще подпомогне да бъдат запълнени контингентите не само през високия сезон, юли-август, когато е основното търсене, но и пред сезона, след сезона. На пазари основни, на които ние се изявяваме като Германия, като съответно като Русия, като скандинавските страни, винаги има нужда от повече позитивна и мащабна реклама за България. Аз съм оптимист, че тези пари при всички случаи ще бъдат инвестирани целенасочено и ще помогнат за един успешен туристически сезон. Да. Вече в нашото студио новия председател на Варненска туристическа камара, господин Илин Димитров. Добро утро, господин Димитров, и на вас. Добро утро. Всъщност, наскоро бяхте избран за председател на Варненска туристическа камара. Нека, може би, в началото да кажем
че в качеството си на председател присъствахте и на въпросната среща при министъра Николина Ангелкова. Кои бяха основните акценти в тази среща и така най-обсъжданите теми? Акценти и основните теми беше предстоящия сезон и Министерството прогнозира ръст на туристите до 10%, което е много обнадеждаващо. Общо взето опознавателна среща. Все повече такива срещи правят, което е хубаво, тъй като диалога с бизнеса се подобрява. От година на година става все по-добре, да. Което за нас е чудесно. Доколкото разбрах, не имало така отчетени резултати за миналата година? Да, отчетаха резултатите за миналата година, като отново има ръст прямо предходни, което е много добре. Въпреки така негативните очаквания всъщност. Да, имаше негативни очаквания, но справихме се сега като цяло, да, но това е отчет за цялата година, там и зимния туризъм, и летния туризъм, съответно и културно-познавателния туризъм, развлекателен туризъм. Ако говорим конкретно за летния сезон, там имаме известно отстъпление, т.е. имаме по-малко реализирани нощувки, малко по-малко приходи, но то се очакваше, но все пак прогнозите бяха доста по-песимистични, успяхме да се справим на фона на тази силна конкуренция, която изтърпяхме от страна на Гърция, на Тунис, които наистина постигнаха много добри резултати. Да. Сега, по време на брифинга след тази проведена среща, министър Ангелкова коментира и нуждата от фокусиране на реклама в организирания туризъм. Там какви са предизвикателствата точно в този вид туризъм? Господин Димитров да каже, като така нов председател, ни може би трябваше или след малко да кажем все пак няколко думи за него. Разбира се, той ще се представи, ще каже своите приоритети. Да. Въпреки, че той е познато лице сред бранша, но все пак и за зрителите, но нека да каже за рекламата и към организирания туризъм, ако се е дискутирали с министърката. Дискутира се подобна тема, като има едни отпуснати 15 милиона, което е ангажимент поет от правителството миналата година, на откриването на зала Пероника в Албена. Министър-председателя обеща 15 милиона, като ще бъдат таргетирани по туроператори с посещения масло, което според мен е добър ход. Надяваме се да увеличим. Парите нашите за реклама са много по-малко в сравнение с това, което правят нашите преки конкуренти. Стъпка в добрата посока и да се надяваме да се увеличават все повече във времето. Наистина 15 милиона звучат много, но реално на това, което харчи Турция и Гърция. Да. Ние. Гърците от един камък правят заближителност. Тук е стояла Клеопатра и си е мила очите. И се снима и нали, невероятно са в рекламата, но стъпка в правилната посока наистина. Това е стъпка по стъпка, както се казва. Да. И дълъг път се минава. Със сигурност, добре. Като нов председател на Варненска туристическа камара, господин Димитров, да кажем, кои са така вашите приоритети и предизвикателства пред работата ви? Ами, аз лично като човек имам няколко интереси в направления. Подбор на кадри. Ние внасяме председателство на Асоциацията за подбор на кадри. Много от тези чужденци, които работят тук по хотелите. Допълнително съм докторант и преподавател в колежа по туризъм, т.е. запазваме тая връзка с учебните заведения. Да, което е важно, да, за сигурност. И имам така фирма за хотелска анимация от доста години, като това и преподавам реално. И направихме едно събиране с колегите в камерата. Това е огромна отговорност и предизвикателство. Искаме да задълбочим връзката между камерата и бизнеса. Това е едно от основните неща, които си поставихме като цел, да сме по-полезни. Когато си полезен, винаги се получават нещата. Искаме да подобрим обученията, тъй като миналата година с предишния председател се получи една прекрасна инициатива. Турски специалисти от тяхното министерство дойдоха и обучиха наши професионалисти и наши хотелиери на определени дейности в туризма, което е се получи много добър отзвук и добри знания се предадаха. Искаме да го задълбочим това и съответно да усилим медийното ни присъствие, да подобрим визията ни в онлайн пространството въобще и да развием още Черноморския форум, тъй като това е едно много голямо събитие. Въобще много направления има, да. И имаме много задачи и се надявам да ги изпълним. Благодаря и на професор Маринов за доверието и на управителния съвет, който гласуваха. Той е член на управителния съвет. И пред нас. Пътчета много. Много предизвикателство, както казвам. Да, само да кажа, наистина млад човек и неговия бизнес е свързан с логистична подкрепа на хотелиери, на ресторантьори. Той спомена анимация, хотелска анимация, обмен на кадри и не само внос на кадри от чужбина към България, но също така изпраща на стаж български студенти.
което е една така, основна дейност, подпомагаща хотелиерския бизнес. Няма да влиза в противоречие с хотелиери, с туроператори, което по някой път го е имало в камерата и се надяваме, че с неговата енергия и сили така ще внесе свеж полъх в организацията. Както казахте, добра взаимовръзка с бизнеса, което също е изключително важно, за да вървят нещата. Между другото, актуална в последните седмици темата с исканията на бранша хотелиерите и ресторантьорите за намаляване на данъка на 5%. Знаем, имаше протестни действия. Възможно ли е това да се случи според вас и какви биха били ползите от едно такова намаляване на ставката? Ето, заговори се за това, че по този начин хотелиерите и ресторантьорите ще имат възможност да заделят повече средства за по-добро заплащане на кадрите, така да се мотивират кадрите и да бъде разрешен до известна степен този проблем. Може би в началото няколко думи ще кажа. Аз по-ниските данъци винаги са по-добре за бизнеса. Да. Вярно е, че някои от бизнесмените, ако плащат по-ниски данъци, ще преориентират част от тези средства и към по-високи заплати, и към инвестиции в обновяването на продукта. Други, може би, пък ще ги отделят за по-големи печалби. Но при всички случаи по-ниските данъци биха подпомогнали туризма, а пък привличането на повече туристи индиректно ще доведе пак до приходи в хазната. Така че аз стоя за тази идея, но малко е съмнително държавата да склони на подобно искане. Но те са длъжни да поискат и съответно да се аргументират и аргументите, ако са достатъчно силни, може би ще го постигнат. Да. Той и господин Димитров може да каже, ако са го обсъждали на срещата с министър Ангелков. Да, беше ли коментирана тази тема? Беше коментирана, тъй като има насложено напрежение, знаете, и протести имаше по темата. Но моето мнение специално за този данък е, може ли, да, ще стане ли, най-вероятно не. Но винаги по-ниски данък по-добре. Туризма, България е единствения отрасъл, който има по-нисък данък от останалите, като данъчна ставка. Нали, не говорим за ресторантьорите, а за туроператорите на ставка, да. 9%, което, нали, обославя, може би, някаква възможност. Но по принцип, нашите ресторантьори пък и на практика те гледат какво е в някои други европейски страни. Примерно в Франция, в ресторантьорството данък върху храните е по-нисък, отколкото при други стоки. И вземайки пример от тези утвърдени дестинации, съответно отправяте тези основателни искания. Не става въпрос тук поголовно данък за всички услуги и стоки, които се реализират чрез туризма да бъде по-нисък, за някои продукти, които съответно биха привлекли повече туристи, бяха повишили тяхната консумация и пак, нали, повтарям индиректно, биха довели повече пари в държавата. Възможно ли е да бъде намален данъка, но не до 5%, нали, колкото са исканията? Тоест нещо като среден вариант. Възможно е, но дали ще стане. Дали ще стане. Е друг въпрос. До голяма степен всичко това зависи доколко настоятелни са браншовите организации, да, доколко настоятелен е бизнеса и доколко държавата на базата на изчисление е склонна да направи това компромис. Те първо ще видим наистина какво ще се случи. Очаквате ли този сезон да има проблем с кадрите? Казахте, че един от приоритетите ще бъде именно в тази насока. Кадрите в България растат лавинообразно, които се внасят. Но растат лавинообразно тия, които излизат да работят по други места. Миналата година 19763 разрешителни има издадени за чуждестранни работници. 2018 са били 9000, 2017 – 4000. Може да видите динамиката. Тази година очакваме, по данни на асоциацията ни, около 30 000 човека да дойдат. Аз лично не виждам никакъв проблем в това. Насякъде по света чужденци работят в хотели. Да. Summer job. Ние сме износител на кадри. Колко наши студенти ходят на летни бригади. Общо взето, аз съм гледал, че има някакъв баланс. Колкото излизат, толкова и влизат долу-горе. Като има интересна тенденция, че всъщност кадрите, които влизат вече от чужбина, са за 4-та, 5-та, 6-та година. Може би за 5-та, 6-та нямаме, но и те вече започват да стават малко по-управленски персонал. Имаме вече случаи за отезията, управители на търговски зали, имаме повишение, но като цяло са изпълнителски. И тя динамиката ще се запази, ще се внесат тези кадри, те ще работят. Интересна тема е, има 40 родени деца, по наши данни вече, между чуждестранни връзки с България. Значи помагаме и за приръста. Да, и за приръста. Навсякъде ми питат как се разбират с езика. Ами, щом се обичат, значи са намерили общ език. Това, че езикови бариери. За любовта няма бариери, както се казва. Кадрите, много важно е обучението на средния и висшия ешелон в това, където университетите и колежите работят много активно, а изпълнителски кадри ние винаги можем да си внесем.
Не е проблем. Правителството работи много активно в тая насока, облегчават режимите. Имаше проблем с удължаването на престоя, тъй като се получава една дупка от, 3 месеца към 6 месеца с продължаването им, но не се реши този проблем в процес на решение, нали, коментират се нещата. Тази година ще има повече от Азия служители, които са от Узбекистан, Киргизстан, Казахстан, тъй като те не са студенти повечето и имат възможност да работят повече от 3 месеца. Има завишен ръст от там. Но... Добре, може би така с няколко думи, макар че летният туристически сезон е още далеч, но все пак очаквания, прогнози, можем да дадем още от... Очакванията и прогнозите са да реализираме толкова посещения, толкова нощувки и приходи, колкото миналия сезон с малки ръстове. Поне това са моите очаквания и прогнози, четейки това, което се коментира на руския пазар, на немския пазар. Миналата година беше много трудна, споменахме, говорим за летния сезон. И според мен тази година, ако всичко върви нормално, ако преодолеем тази пандемия и тя не се разпростре до края на годината и не охване и основни европейски метивни пазари, сезонът ще бъде труден, но с малки ръстове спрямо миналата година. Да. И друго нещо, което е важно да кажем, тази година 55 години туризъм. Така, нещо, което ще бъде отбелязано със редица събития. 55 години от създаването на първата специалност туризъм в България. В далечната 1965 година е създадена специалността. До 1989-90 тя беше единствена, заедно, разбира се, с по-късно откритата в Софийския университет на география на туризма. И тази специалност е подготвила хиляди кадри за българския туризъм. Много от тях все още работят. Говоря за хора, които са завършили 69-70 година. Голяма част от тях са висши менеджери, да не споменавам конкретни имена. Готвим поредица от събития, за да отбележим тази годишнина. Кулминацията ще е в края на октомври, 31 октомври, когато ще имаме международна конференция, съответно официални чествания с гости от страната, от чужбина. Предстои да проведем и доста събития, свързани с бизнеса, ето с помощта на камерата, за да отбележим подобаващо тези 55 години. Разбира се, те са в контекста пък на 100 години Икономически университет Варна. Също. Има най-старото търговско училище, висше училище в България. Да. Между другото, като казахте за бизнеса и така взаимовръзката на камерата с бизнеса, има ли какво да се подобрява в тази насока? Винаги има какво да се подобрява. Тя е едно от най-старите сдружения с тази цел във Варна. Има много голяма история. Уникален продукт, който може да обедини много бизнеси от много отрасли. И могат да бъдат туроператори, хотелиери, ресторантьори. Реално това е едно място, където се събират различни представители и могат да си общуват. И това е основната ни задача. Наистина да подобрим връзката между бизнеса, да разберем какво иска бизнеса и какво можем да помогнем. Ако това успеем, значи сме си изпълнили задачата. Можем много да помогнем, защото ето сега предстоят да се обсъждат и да се реализират важни теми и проблеми. Съответно, те са обсъждали и проблема с националните курорти, с тяхното регламентиране според промените в закона. Съответно, има ето дори въпроса с данъците. И ролята на камерата е предварително да се провеждат разговори, да се достига до някакво консенсусно мнение между туроператори и хотели, защото често пъти между тях има противоречие. Останалите заинтересовани страни, тогава се излиза с единна позиция, тази позиция да се защитава и тогава тя ще стане съответно и факт в практиката. Да, обединени. Точно, именно. Могат да се постигат. То това е девизът на камерата, че обединени можем да постигнем повече, отколкото всеки един по-отделно. Така, наистина, аз ви пожелавам успех в начинанията за напред. Господин Димитров, професор Маринов, благодаря ви за това гостуване. Така ще ви очакваме и за напред. Ще продължаваме да се срещаме. Разбира се. И да дискутираме актуалните проблеми на българския туризъм и да си пожелаем след зимата успешен летен туристически сезон. Пожелаваме си го наистина. Ето тази година, един прекрасен повод, казахме 55 години туризъм. 100 години Икономически университет, теми, които ще продължим да следим, разбира се, и с събитията, които предстои да се проведат. Благодаря ви за това гостуване.